Друже, како си среден, кој ти јого пред регистрација? Pa дали треба за регистрација, треба да видиш до тера. Ја си добре ако уште, а мислиме кога се кандидисме. Јас слушам кај работа. Што слушаме не работа? Па даде. Ево јас да ти покажам тука за какви регистрации се работи и што се прави. Не кашляве, ва, не може, ама кан стегнем, ќе биде добро. Гледай, кај играе Котитеа Таировиче. Знаеш колко пъта ме има оставано насред път, брат ми. Шо пари съм фърлювал по нея, коти кафанска певалка. Не си, Кири, ево. Тук в сервис ние ќе избалансираме. Значи аз тук съм балансиран, зато съм супер типче. Уляк си купеш от Деканас, без пари ти го сменя. Значи, има и бе много различни попусти, цяла АБЦ на попусти има. И не дай Боже, например, сега ние тук ќе стегнем, пост 30-40 години. Ако почне нещо да прави на майки на нека, имаше безплатна шлеп служба на 40 км. Зонче машина, ти човек си станал, зонте документи. И джип купи, а? Във влече котеаца Лука, знаеш? Па брат ми на тия толкова попуси, ще ми ги издавате вие години. Я и джип купих. Ти сигурно и с одобрилка се регистрирано се, Слушай, брат мил, регистир са ти колт. Жен ти ки те вози без регистрация. Хвала пълно. Станица за технически преглед АМД Гевгелия.